Здравейте, аз съм Георги Величков. Искам в следващото видео да ви покажа работа с различни файлови формати, когато снимаме с телефон. В случая използваме Samsung Galaxy A71. Основната програма на телефона снима в JPEG формат. Този формат е идеален, ако използваме снимките, за да ги публикуваме в Instagram или изобщо някъде в мрежата. Виждате сами на екрана, в снимката има хубави цветове, контраст и детайл. RAW форматът, ако го отворим директно на екрана, ще ни изглежда много по-безцветен и с по-нисък контраст. Ето вижте. Защо тогава да се мъчим да инсталираме допълнителни приложения, да обработваме снимките? RAW форматът е за по-претенциозните фотографи, които искат да отпечатват кадрите си на хартия или пък да ги представят пред зрителите в някакви по-големи размери. Ето и един пример за това как се обработва RAW файл от Samsung Galaxy A71. Вземаме RAW файла и с мишката го преместваме в работното поле на Photoshop. Като начало вдигаме малко контраста, изсветляваме сенките. Оправяме текстурата, микроконтраста повишаваме и цветността. Ето плоскачите за цветност ги преместваме почти в крайна дясна позиция, за да получим един хубав цвят в кадъра. Можем да манипулираме отделните цветове, примерно синьото в небето, да го потъмним, небето да стане по-драматично. Да затъмним малко светлите участъци, за да нямаме изгорели участъци в кадъра. Малко с селективните четки светваме сенките, светваме малко тъмното в дървото и в предния план. Виждате какво се получава. Ето сега малко ще засиля червения цвят в керамидите. Малко намаляваме синьото, да не е толкова агресивно. Малко по-тъмно жълто. По-ярко зелено. И вече можем да отворим готовата снимка. Или да я запомним някъде на диска. Слагаме готовата снимка до стария JPEG, който беше директно от камерата, и ако ги сравним, виждаме колко повече детайл има в кадъра, който току-що извадихме от RAW формата. Ето същия кадър от JPEG, виждате, че на места детайлът липсва. Като заключение искам да повторя, че RAW форматът е за по-напреднали фотографи, които искат да отпечатат кадрите си на хартия, да ги публикуват в списания, да ги показват на изложби и изобщо да ги представят в по-големи размери пред зрителя.